Преди по-малко от 4 години на Евро 2020 звездата на Федерико Киеза изгря толкова ярко, че някои дори го смятаха за потенциален кандидат за златната топка. До ден днешен децата превъртат клипове в TikTok с головете и пробивите му от тези времена. Какво обаче се обърка? Защо Киеза изглежда като тотално погубен и има ли шанс на 27 да възроди кариерата си? Търсим отговорите днес. Coming in, flex. I just wanna win, LABB who we running with, Какво става, футболни? Ето и една от любимите поредици на много от вас, а именно какво стана с. Днес ще си дадем отговор на въпроса какво се случи с Федерико Киеза. Един футболист, който преди 4-5 години може спокойно да се каже, че беше на върха на европейския футбол, имайки предвид представянето му с националната фанелка на Италия. Включително играеше силно и за клубния си тим по това време, но малко по малко Киеза сякаш започна да угасва, въпреки че не е толкова възрастен и въпреки че беше привлечен в един, спокойно мога да кажа, един от най-силните европейски отбори. Защо кариерата му се разви по този начин, ще се радвам да ви разкажа повече след малко. А до тогава оставете ми вашия коментар, кой искате да бъде следващия герой в поредицата какво стана с. Вие оставете вашите коментари, а най-харесваното предложение ще стане факт и ще има клип точно за този играч тук в тази поредица в канала на Футболен мозък, така че очаквам да сте активни. Правил съм клипове за доста футболисти в тази рубрика, но със сигурност изпускам някой и разчитам на вас. Абонирайте се за Футболен мозък, дайте ми един лайк и продължавайте да ме подкрепяте, защото аз съм ви искрено благодарен, че го правите вече 7 години. Можете да ме последвате и в страниците в социалните мрежи, които изписвам до мен, а за сега приятно гледане, дано ви хареса! Спомняте ли си 2020 и онези времена на пандемия? В моето съзнание тази година е празна. Няма как да я свържа с каквото и да е било хубаво. Година, в която бяхме затворени вкъщи и не можехме дори да излизаме с приятели, да работим нормално и да се радваме на живота. Също така загубихме и близки. Пандемията ни лиши и от една от най-големите радости на феновете – големите спортни събития. Така се наложи Евро 2020 да бъде преместено с година по-късно. Европейско, в което за първи път по случай 60 годишнината на турнира цели 11 държави, 11 градове и 11 различни стадиона из цяла Европа приеха над преварата, чийто финален сблъсък беше отреден да се изиграе на митичния Уембли в Лондон. Това беше и едва второто европейско с 24 отбора. Специален епизод за първото такова. Това през 2016, спечелено от Кристиано Роналдо и Португалия. Гледайте в поредицата Велики битки. Именно на това Евро 2020 едно 23 годишно италианско момче се превърна в звезда. То се казва Федерико Киеза. Син на нападател и национална Италия от края на 90-те и началото на този век, на име Енрико Киеза. Прекарал цялата си кариера по италианските терени и играл за отбори като Самдория, Парма, Фиорентина и Лацио. Носител на кеш с Самдория, на Купата на Италия с Парма и Фиорентина и на Купата на УЕФА с Парма през 99-та, когато става и голмайстор на турнира с 8 попадения. Огромни обувки, в които младият Федерико Киеза трябваше да влезе. И въпреки, че Италия не беше фаворит в турнира, сквадра Адзура излезе с 3 победи от групата си с Турция, Швейцария и Уелс. 3 мача, от които Киеза изигра само един цял. После обаче настъпи неговото време. Крилото се отличи с решителен първи гол срещу Австрия в осмина финала, после Италия отстрани и Белгия, а Киеза откри резултата и срещу Испания при победата с Дуспи в полуфинала. Дуспи решиха и финала на Уембли срещу Англия, където крилото не спираше да тормози защитата на трите лъва. И така Италия триумфира. Киеза вдигна трофея, с десетките си пробиви и стрелите и пасовете си спечели милиони фенове и прикова погледите на всички европейски грандове. Бившият халф на Ювентус Алесио Такинарди пък дори беше категоричен, че ако Киеза продължава така до 3-4 години, ще се бори за златната топка.
Помните ли Киеза от Евро 2020? Докъде мислехте, че ще стигне тогава? Пишете в коментарите. Как обаче от проекто кандидат за златната топка, Киеза се превърна в тотално забравен играч, който към днешна дата е записал скромните 387 минути в 11-те си мача през сезона за настоящия си отбор. Ювентус беше достатъчно съобразителен и привлече под наем Киеза от Фиорентина още преди европейското първенство. Първенство, след което изглеждаше, че Юве удари от джакпота с крилото. Наемът обаче приключи през лятото на 2022, а старата госпожа трябваше да се задейства, ако иска да задържи звездата от еврото, и го направи с трансферна стойност внушителните близо 45 милиона евро. Байерн Мюнхен също беше кандидат за подписа му, като тогавашният треньор Нагелсман беше заявил, че следят Киеза от дълго време и че за него той е изключителен играч. Покупката изглеждаше безценна. Киеза трябваше да бъде краягълния камък на новия отбор на бянконерите. Впечатляващ дрибльор, готов да попие от работната етика на звездата в нападението Кристиано Роналдо и да развие играта си до неочаквани висини. От тогава обаче развитието на Киеза беше възпрепятствано от серия от непрекъснати контузии. Той вкара 14 гола през първия си сезон в Юве, предхождащ европейското първенство, а 4 от тези попадения бяха в Шампионската лига. Няколко месеца след еврото обаче дойде и първият сериозен удар. Скъсани кръстни връзки през януари 2022. Травма, която го извади от терена за цели 9 месеца. Другият голям удар за развитието на Киеза сякаш се казва Масимилиано Алегри. След възстановяването на крилото, болезнено дефанзивната и предпазлива тактика на Алегри в Ювентус на моменти сякаш носеше дори повече болка на Киеза от тази, която изпита по-рано при травмата си. Такъв футболист просто не може да бъде каран главно да се защитава. Той имаше нужда от свобода. Имаше нужда от бърз футбол с много пасове, със сериозно присъствие в противниковата половина. Киеза никога не се е страхувал да играе един на един с защитник и множество пъти е правил за смях някой от тях. Вкарвал е и прекрасни голове. Той просто носи онази капка фантазия, която липсва на множество крила в модерния футбол. Тази фантазия обаче не беше приоритет за Алегри. За него тактиката беше над всичко. Крайният резултат – бляскавите атакуващи играчи в Ювентус се изгубиха. Душан Влахович пък в множество мачове беше напълно изолиран. В някой двубой пък именно Киеза трябваше да заема позицията на втори нападател или централен нападател, което беше тотално неприсъщо за него. Неговата сила е била и винаги ще бъде на крилото, а не в средата на нападението, било то в система с един или двама нападатели. В добавка към това, Алегри беше болезнено критичен към Киеза и често го сменяше сякаш по традиция около 60-та минута. А на лицето на звездата от Евро 2020 всеки път беше изписано пълно разочарование. Какво се обърка за Киеза в Ювентус според вас? Какъв беше проблемът? Пишете в коментарите. В този контекст дългоочакваното уволнение на Алегри трябваше да е добра новина за Киеза, особено като се има предвид, че заместникът му Тиаго Мота е много по-прогресивен треньор, който разчита силно на крила в предпочитаната от него схема 4-1-4-1. Тогава обаче 26-годишният Киеза всъщност сам се насочи към изхода от Торино. И ако днес у него има и капка съжаление за това, той може да обвинява само и единствено себе си. Обичайна ситуация. Юве искаше да продължи договора му, а мениджърът на крилото явно си представяше по-високи условия в контракта. Старата госпожа не отстъпи и така Федерико Киеза, футболист номер 1 на Италия за 2021, носител на 2 купи и една суперкупа на страната с Ювентус и, спокойно можем да кажем, обичан от феновете на тима, се превърна в голямата жертва на революцията на Тиаго Мота, който пък съвсем скоро беше разкаран от Алианс Стадиум и заменен на треньорския пост отбранителя на Юве от началото на този век и бивш наставник на Марсилия и Лацио Игор Тудор. Трябва да си намери нов клуб.
Категоричен беше тогава Мота по адрес на Киеза. Въпреки че в последния си сезон с черно-бялата фанелка, някъде там, между множеството контузии, той напомни за себе си и безспорните си качества с 10 гола в 37 мача през сезон 2023-24. Рома. Спасителният бряг на друг любимец на публиката, който се наложи да напуска Торино, Пауло Дибала, както и големият съперник Интер, се обсъждаха като потенциалните дестинации на Киеза. Като нерадзурите в даден момент дори се смятаха за сигурния му нов отбор, със свободен трансфер след изтичането на договора му с Ювентус. В крайна сметка обаче бянконерите не искаха да чакат и месец повече и продадоха някогашната перла в селекцията си за близо четворно по-малка сума от тази, която платиха за футболиста. Трансферна стойност 12 милиона евро и билет за Киеза в посока Ливърпул. Сделка, която за доста хора изглеждаше странна. Как футболист с проблеми в серия А може да се докаже във висшата лига? В правилния отбор и при правилния треньор обаче, Киеза, който няколко пъти вече е заявявал, че се е възстановил напълно от контузиите и болешките си, все още на 27 може да преоткрие себе си и да избухне. Ключът за това обаче е точната атмосфера и поредица от шансове. Такива, каквито така и не получава до тук в Ливърпул, а може и въобще да не получи. И не можем да обвиним Арне Слот за това. Мениджър, който по всичко изглежда ще донесе нова титла от висшата лига в витрината на клуба, която е може би една от най-категоричните в историята на мърсисайци, въпреки липсата на реална конкуренция с убийствената поредица от издънки и кризата в Манчестър Сити на Пеп Гвардиола и осакатения от контузии състав на Арсенал на Микел Артета. Какво обаче накара Арне Слот да закотви Киеза толкова трайно на пейката и почти да не му дава възможности? Няма как да бъде лично отношение. Факторите са много по-сериозни. Като най-големи такива можем да отличим повторните контузии на Киеза, на когото сякаш е писано постоянно да се бори с мускулни проблеми и на пръв поглед леки травми, които обаче са достатъчни да спрат ритъма на един футболист. Да пропусне 1, 2, 3 мача, тъкмо след като е дал знак, че е готов за по-сериозна роля в тима. Тогава идва и конкуренцията. Съставът на Ливърпул е изпълнен с страхотни играчи в атака, начело с Мохамед Салах, който до тук е с 27 гола в 29 мача във висшата лига и уверено гони удивителното си постижение от 32 попадения от първия си сезон на Анфилд, когато, забележете, беше цели 7 години по-млад. На 32 Салах изглежда сякаш няма абсолютно никакво намерение да спира да бъде една от най-големите световни звезди в футбола. Специален клип за него гледайте в поредицата истории. Как въобще можеш да се бориш за титулярно място с такъв футболист? И да, ще кажете, Киеза може да играе на другия фланг, но там Ливърпул има доста солидни опции – Гакпо, Диас и Жота. И тук изниква въпросът. Ливърпул ли беше правилното място за Киеза? Моят отговор е категорично не. Все още обаче мога да бъда опроверган с няколко силни мача на крилото с червената фанелка. Ще се радвам да прочета и вашите мнения по темата в коментарите. Другите важни фактори за отбелязване. Трудната адаптация към английския стил. Силно физически, с ужасяващо бързо темпо на игра. Директен футбол с много сблъсъци. Стил, който явно се различава от този в серия А, където темпото е по-бавно и където тактиката властва. Киеза трябва да поработи здраво в залата. Не случайно много футболисти, дошли от Италия, имат сериозни проблеми в Англия. Спомняте си за връщането на Пол Погба и критиките по негов адрес в Юнайтед. Мога да припомня и думите на Салах, който също дойде от серия А и ясно заяви, че е било нужно да налее доста мускулна маса и да тренира много здраво, за да може да се противопоставя на защитниците в Англия и да свикне с темпото. Ливърпул играе атакуващ футбол. Още една разлика от това, с което беше свикнал Киеза в Ювентус. За добро или лошо, Алегри беше превърнал бянконерите в отбор в постоянен отбранителен режим.
Последният фактор, разбира се, и психологическият. Очаквания след трансфера, борба най-вече в главата с травмите, колкото и малки да са те. И най-важното, постоянните сравнения, които съм сигурен, че Федерико Киеза прави, между това какъв футболист беше преди 4-5 години и какъв е днес. Той става по-силен и по-добър. Категоричен бе Арне Слот по адрес на Киеза. Баща му Енрико пък заяви наскоро пред медиите, че Федерико е много щастлив в Ливърпул и че не съжалява, че напусна Ювентус, въпреки само цифром и словом 3-те си мача като титуляр с червената фанелка до тук. Киеза може да има само 387 минути във всички турнири за Ливърпул, но пък вече отбеляза 2 пъти и асистира 2 пъти. Оправданията са извиненията на победените. Федерико не съжалява, че е в Ливърпул. Той има страхотна възможност и е там, за да играе, заяви баща му Енрико. Едва 15 годишен Киеза не е получавал много игрово време при юношите, а баща му го е посъветвал да тренира още по-отдадено и тогава неговият момент ще дойде. Съвет, който би бил напълно актуален и днес. Времена, в които пред крилото целта не е златната топка, нито нов трофей с Италия, а просто да бъде здрав, да остане във форма и да играе. За да може да напомни на всички, че онова минаващо като на слалом между защитниците крило от Евро 2020 е все още тук и има какво да покаже. Дали ще бъде в Ливърпул, ще разберем. Какво ще бъде бъдещето на Киеза според вас и приключи ли той за големия футбол? Пишете в коментарите. Футболни. Дано дадох отговор на въпроса какво стана с Федерико Киеза. Знам, че тази поредица ви харесва, но няма как да правя клипове само от нея, защото има и други рубрики в канала, които са любопитни на много от вас. Опитвам се да правя разнообразно съдържание, но ви обещавам, че следващия епизод от поредицата "Какво стана с" ще бъде на тема, избрана от един от вас. Както ви казах в началото, пишете ми в коментарите вашите предложения за следващ клип от тази рубрика, а най-харесваното предложение ще стане факт. Така че бъдете активни, аз ще следя, ще отговарям, ако имате въпроси, ако имате по-дълги предложения към мен, пишете ми на footballenmozak@gmail.com. Също така, абонирайте се за канала, ако не сте го направили. Ударете един лайк на този клип, за да ме подкрепите. Можете да станете и членове на Футболен мозък за още специално съдържание и да ме последвате в социалните мрежи, които изписвам до мен. И както винаги, играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни!